Добър ден! Проведохме работно съвещание, на което трябваше да адресираме някои въпроси, свързани с теми за ценовата динамика на основни продукти от потребителската кошница, които вълнуват българските граждани и предизвикват различни противоречиви понякога коментари за ролята и мястото на държавата в регулиране на тези обществени отношения. Последната година все по-ясно за всички участници в агрохранителната верига, от производството до краен производител, се установяват несправедливи и нелоялни обществени отношения, водещи до несправедлива и по-висока понякога от пазарната цена за крайния потребител, а в същото време по-нисък доход за производителя. Държавната намеса трябва да доведе до справедливи обществени отношения между всички участници в агрохранителната верига и справедлива пазарна и достъпна цена за крайния потребител. Днес обсъдихме и набелязахме мерки за регулиране на обществените отношения, които са ангажимент на изпълнителната власт, включвайки законодателни промени с цел скъсяване на веригата на доставки, ограничаване на прекупвачите и утежняването на цената. Недопускане на нелоялни и силови практики, като например отложени плащания, едностранно налагани такси, санкции, едностранно налагани стимули, увеличаващите цената и други подобни. Следва да наложим прекия достъп на местния производител до крайния клиент в сътрудничество с общините и общинските структури. Следва да взаимодействаме с независимата комисия за защита на конкуренция за установяване на нелоялните търговски практики, скрити форми на концентрация, съгласувани практики по вертикал. В това число призоваваме и парламента много бързо, това е призив, много бързо да смени състава на антимонополния орган, защото от неговата дейност е изключително важно регулирането на пазара и обществените отношения, свързани с антимонополната дейност в държавата. Анализ от НАП за дейностите на търговските вериги, тръгвайки от производител до крайен потребител. Колко са посредниците, каква надценка всеки от участниците начислява, включително финансовата дисциплина на всеки по веригата и по линия на данък върху добавената стойност, в това число и пълен мониторинг и анализ на дейността на агенция Митници по темата с внос от трети страни и вътрешнообщностните доставки. Имаме конкретна законодателна инициатива, която в рамките на около месец ще бъде внесена на вниманието на Министерски съвет и ще упражним тази инициатива към Народното събрание. Министър Тахов, може да кажете няколко думи по темата. Благодаря. Добър ден и от мене, колеги. След призива на премиера, Министерството на земеделието и храните се ангажира да изработи закон, чиято цел е да нормализира именно отношенията по цялата верига за доставки, от първично производство, през преработватели, през дистрибуцията на първичните продукти, както и търговията на едро и дребно. Според нас тази регулация би довела до една нормализация на пазара, като тук основната цел ще не бъде земеделските производители да получат справедливи и достатъчни доходи за произведената от тях продукция, защото към момента наистина съществува един дисбаланс и през закона, евентуално който към момента е законопроект, ще се опитаме да осигурим и допълнителната им защита, както и да дефинираме едни нелоялни търговски практики, като всичко това, ако се случи през защита на земеделските производители, ние ще постигнем и едно облегчение за потребителите. Нещата ги гледаме паралелно и в симбиоза. Това, което сме мотивирани да направим, всичко това да го направим много умно. По-скоро да регулираме
договорите по цялата верига, а не изкуствено да налагаме цени и да ограничаваме надценки. Това е от мен. Много ясно трябва да се каже, че ние не влизаме в търговска полемика с големите вериги. Още другата седмица ще отправя покана, за да набележим в сътрудничество, но при много ясни партньорски отношения, с ясното разбиране за ролята и мястото на държавата в тези процеси, за да постигнем краен ефект по непротиворечив, законосъобразен и европейски начин. Вие виждате, че когато има тлеещо напрежение, то се изразява в различни проявни форми на гражданското общество. Такава форма беше и бойкотът, данни за резултатите от който могат да ви бъдат представени от министър Петкова. Благодаря. Добър ден и от мен, уважаеми колеги. Както премиерът анонсира, аз ще ви запозная с данните от фискалните устройства на големите вериги за търговия на дребно в рамките на 2 дни. На 12 февруари 2025 година оборотите на големите вериги са били на стойност 27 милиона и 300 хиляди лева. На 13 февруари 2025 година, така наречения ден на бойкота, оборотите спадат до 19 милиона и 400 хиляди лева или спад с 7 милиона и 900 хиляди лева. В проценти това показва 28,8% спад в оборотите в деня, в който беше обявен бойкот. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Петкова. Ако имате въпроси, ние продължаваме да работим по темата в днешния ден. Както казах, следващата седмица ще поканим за съответните консултации и веригите. Господин Желязков, как точно ще ограничите прекупвачите или така наречените посредници? Ще изчислите някакси точно колко хора са необходими, звена по-скоро, в агрохранителната верига и всички останали просто няма да могат да участват ли? И съответно за земеделските производители, това може би е по-скоро към министър Тахов, те казват, че не могат да се кооперират, което пък би им помогнало, защото когато го направят, веднага ги нападат за монопол. Така, първата тема е свързана с инфраструктурата на пазара. Както знаете, през последните близо 3 десетилетия се наложи такава инфраструктура, която дава значително пазарно предимство на големите вериги. Не само по признак на техния пазарен потенциал, но и, ако щете, и по географски признак. Цялата верига е въпрос на установяване на съгласувани практики по вертикал. Това е, разбира се, дейност на Комисия за защита на конкуренцията и не случайно аз апелирам съставът на комисията да бъде бързо подновен, защото 4 години бавене по тази тема показва как един орган, който има голям потенциал за интервенция и регулация на пазара експост, т.е. последваща регулация на пазара, демотивиран от непрекъснатите коментари за дейността му, всъщност не може да покаже своя законов потенциал. Така че вашият конкретен въпрос е, има начин за установяване на съгласувани, нелоялни и практики, които всъщност водят до увеличаване на цената по цялата верига на доставката, било през дъщерни компании, било през свързани лица и така нататък. Но това е работа на антимонополния орган, затова и партньорството с него като независим такъв и държавата следва да се базира на антимонополното европейско законодателство, такова каквото ние сме приели и трябва да спазваме. Всичко друго, за което говорим, за тавани на цените, за ограничаване на цените, това са теми, при които интервенцията от страна на държавата може да доведе до две неща. До дефицит или до спекула. Ние като държава няма да допуснем това нещо, но това не означава, че държавата няма механизми, както и добри примери на европейско ниво за справяне с проблеми, които се дължат в корена си с антиконкурентни похвати и подходи. Министър Тахов, вие да допълните. Да, това, което искам да допълня, че именно през този законопроект, който анонсирах, ние искаме да дадем това предимство при преговорите
на земеделските производители, че те да се чувстват наистина защитени и да бъдат в по-изгодна позиция при преговори. Но искам да призова, и чисто нормативно това ще бъде най-вероятно другата стъпка, която ще предприемем през Министерството на земеделието и храните. Докато няма сдружаване при земеделските производители, при фермерите, докато няма едно солидно обединение, което евентуално нормативно ще можем да го регулираме през Закона за кооперативите, те винаги ще бъдат в една по-слаба позиция, както на пазара, така и в цялостния преговорен процес.